Работиш с много хора, които не ти мислят доброто. Как се оправяш в тази негативна среда? Как се работи в такава среда? Започваш с група съмишленици, група приятели. След това ги разширяваш и още, и още, и още. Така се случи реформаторския блок. Приятно ми е да работя с тях. Приятно ми е заедно с тях да се срещам с много други хора още. И така да ставаме все повече и повече. После, добрият пример е заразителен. Може би ще успеем да променим и другите партии. Ще успеем да променим атмосферата, в която работим. Направи избор. Гласувай за реформаторския блок с номер 10. Купуването и продаването на гласове е престъпление.